използваме разработена от нас CMS система, в която на практика 90% от съдържанието на сайта може да се го управлява клиента накрая. Тя е съвсем наскоро пусната на практика и е доста модерна, мога да кажа, просто защото използва изключително най-актуалните тенденции, базиране на Twitter Bootstrap като дизайн, изключително удобна като интерфейс и доста стабилна. Обясни ми повече за имплементирането на шрифтовете в уебсайтовете. Изключително важно е да са шрифтове, които са или Web Fonts, т.е. стандартите, които браузъра поддържа, или шрифтове, които могат да бъдат заредени. Принципно най-добре се използват Google Fonts, понеже там има доста голяма колекция от шрифтове, те са хубави шрифтове и ги има във всичките варианти, които на нас не трябват. Понеже ако на едно PSD, докато го правите, трябва само един шрифт, на нас не трябват практически 4 шрифта. Т.е. 4 варианта на един и същи шрифт, за да можем да го покажем. Да вземем някаква хипотетична разделителна способност, да кажем 2000 пиксела широчина. Когато сайтът не е респонсив, една концепция, която от едно време се е дефинирана е, сайтът трябва да има максимална широчина от 1000 пиксела. И обикновено той се центрира спрямо браузъра, като тези 1000 пиксела са взети като стандарт, за да може стандартните разделителни способности, които са 1024, да могат да ги визуализират, понеже тя е доста стара концепция. На времето това беше най-разпространената разделителна способност и общо взето 1000 пиксела гарантират правилно показване на всички компютри. Но ако минем вече към респонсив вариантите, при тях е малко по-различно, понеже те дефинират 4 различни формата. В общи линии няма да говоря с точни цифри, но мисля, че един беше някъде около 1600 пиксела, който всъщност се зарежда, когато сайтът се отвори на компютър с много голяма разделителна способност. Втория вариант е, мисля, че 1200 беше. Това е стандартният, т.е. така да се каже, това е новата версия на старите 1000, които разширяват с малко, понеже новите компютри вече повечето имат над 1200 разделителна способност. Третия вариант е така наречения таблет вариант, който мисля беше около 800 пиксела. И всичко по-малко от това минава в варианта мобилен телефон, което на практика означава, че ако правим респонсив сайт, вие трябва в PSD да ни вкарате и 4 варианта. Това е стандартния 1600 вариант. И той, да кажем, е изграден от примерно една голяма cover фото, което сега няма да дискутираме. Значи, може би се заслужава да се каже, че респонсив дизайн е така конструиран, че когато самия браузър се намалява големината, тази картинка автоматично се смалява, т.е. той се грижи за това да намали съдържанието, така че да фитне към новия контент. Но статичните блокове с информация, които са налични, да предположим, че е начална страница на някакъв сайт и тук има 4 блок елемента с някакви headlines. Тогава тези headlines, те се в варианта 1600 се показват по този начин. Когато вече минем, да кажем, на по-малък браузър или да кажем на мобилно устройство, което е това нещо, тогава същите тези 4 елемента веднага ще се подредят в браузъра така, като тези, които не са видими, минават надолу. Идеята в респонсив, винаги най-важното нещо за респонсив дизайн е да се запази една единствена линия на скролиране, т.е. никога да не се скролира наляво и надясно, съдържанието така да бъде преструктурирано, че единствената навигация и скролиране на потребителя да бъде нагоре и надолу. Това е, т.е. височината на сайта се напасва спрямо нейната широчина. Това е основният принцип в респонсив. Другото, което може да се направи вече за съвсем advanced сайтовете, има два начина на визуализиране на респонсив съдържание, така наречения fluent и статичен. Т.е. fluent и статичен означава, ако имаме
примерно това е нашето съдържание, да кажем, че в дизайна то е записано в един контейнер, който е примерно 200 пиксела. Когато и да кажем сайт е 3 колонен. Ето така. Всяка, примерно, взимаме стандартния 960 пикселов растер, това прави по 320 пиксела на контейнер. Тоест така би се ренднало 960 пиксела и имаме в средата контейнер 200 пиксела. Когато е Fluent, този контейнер от 200 пиксела, той ще се разпъне автоматично на 320. Обаче, за да бъде възможно това нещо, трябва самият дизайн да бъде предвиден за това нещо. Т.е. да може съдържанието да се знае, че може да промени широчината си. Понеже ако в него има вградени картинки или текстът е специално форматиран, ако се използва Fluent концепцията, то това би разрушило самия дизайн на страницата.